Здравейте! Днес сме с музика направо. Влогът на музикантов, в който се коментират различни теми, касаещи и авторите и музикалния бизнес. Аз съм Ясен Козев, тук е споменато, че съм председател. Това е диджей Ясен Петров. Темите са три: семплиране, ремикс и синхронизационни права, синхронизация на произведения. Въпреки, че всеки случай е индивидуален, ми е написано, имаме определени неща, които трябва да знаем, с които трябва да се съобразяваме. За да бъдем максимално полезни, това си е лично моя идея, се допитахме до Евросина Саракинова, главен юрисконсулт на Музикаутор, която ще обобщи правната рамка, а ние можем да ви разкажем каква е нашата практика и така да видим Евросина. Темата за ремиксите и семплирането е много интересна. На първо място искам да спомена, че Закона за авторското право и сродните му права не борави с тези понятия, а използва по-общи такива, като промяна, преработка или запазване целостта на едно произведение. Но това в никакъв случай не означава, че едно произведение може да се използва като да му се прави ремикс и да се използва под формата на семпъл без разрешение на авторите. Напротив, винаги се иска разрешение от авторите и винаги трябва да им се споменава имената. Разбира се, ако се използват произведения с погасени права или автентичен фолклор, това не е необходимо. Ремикса представлява промяната на един съществуващ запис, поради което трябва да се уредят и правата на продуцентите и правата на изпълнителите. При семплирането по същия начин един запис се използва в друг, затова отново, освен авторските права, трябва да се уредят и тези на продуцентите и изпълнителите. Това уреждане на права винаги става индивидуално. То не може да става чрез организация като Музикаутор. Това, което ние можем да направим, е да съдействаме с координати на автори, за да могат да влязат във връзка с тях и да получат разрешението. Интересен е въпрос с възнаграждението. Дали автора на ремикса има право на такова и как се уреждат дяловете, когато се използва семпъл. Простички отговор, че няма правило. Правилото е, това е въпрос на уговорка. Кой на какво възнаграждение има право, единствено и само въпрос на уговорка. Затова е много важно, когато давате или получавате разрешение за правене на ремикс, за използване на семпли, да сключвате договори, то писмени, които простичко, ясно, договорено, какво сте се разбрали, за да после няма спорове. Това, което чухме от Евросина за ремикс и семплиране, тя казва, закона не говори за ремикси или семпли. Аз няма да се наема да противореча на юрист, но аз не мисля, че е напълно нормално да няма в закона упоменато за нещо, което хората се карат нон-стоп. Генерално. Кой да го реши това нещо, бе Яска? В смисъл, в Народното събрание те не могат да се разберат колко да им е заплатата. Ти питаш да стигна до там, че да обяснят какво е семпъл или ремикс. Абсолютно прав си, обаче трябва да ти кажа, че аз съм този идиот, който си дава сметка, че ако не напъваш постоянно, няма да стане след 10 години. Така е. Прав си, аз мятам, че... Аз мятам, че ролята на Музикаутор в този случай е наистина да помогне по някакъв начин на хората, които искат да произведат продукция, т.е. да продуцират нещо, което съдържа в себе си част от чуждо произведение, или свързвайки го с авторите, защото Музикаутор е главно, нали, представящ адски много автори от света, или с продуцентите, което също до известна степен пак има нещо общо с цялата работа. Така че моите приятели и колеги, които правят музика, единствения, който до този момент е правил нещо подобно, се сещам за Диан от Deep Zone, който направи Express Yourself на Madonna кавър, но не мога да ти кажа по какъв начин изчисти правата, може би вие знаете. Не можеш да използваш някакво произведение без да цитираш точно, а когато става въпрос за поп, парче и така нататък, си длъжен да поискаш, когато става въпрос за кавър, което означава да пресвириш парчето с друг вокалист или с друг аранжимент, не можеш да не поискаш разрешението на авторите, които в някои случаи могат и да не ти го дадат. DJ Диан Соло със сигурност трябва да е уредил тия права. Да, а как, как може да ги е уредил, да предположим и да отговоря аз. Той може да ги е уредил последния начин. Допитал се е до някой, възможно и до Музикаутор,
кой държи правата на тая песен. Е, те ги пише общо взето на диска, нали знаеш? Така, автори, обаче ако някой не може да чете написано върху диск, се обажда някъде, примерно, може да е в музикалото, може да е някъде другаде наистина и разбира кой е представителя на тези права за България. Принципно се получава така, ти се обаждаш, казваш искам да направя ремикс на това парче, той казва, виж сега може при тия условия и при уния условия. Преди малко, преди да започнем реално видеото, си говорихме за това при кой отиват авторските права от ремикса, който е направил DJ Диан Соул. Практиката е доста разнообразна, но в Западна Европа и Америка често се получава така. DJ Диан Соул прави ремикс на Express Yourself, разрешава му се да направи ремикс на Express Yourself, но авторските права си отиват при авторите на оригиналната музика. И в много редки случаи може да се случи така, че автора на оригиналната музика, който е разрешил на DJ Диан Соул да направи това нещо, му дава някакъв процент от авторските права. Това беше... важна вметка. Да. Но се връщам, Евросина говори за ремикс и семплиране, т.е. ремикса е преработка на един съществуващ звукозапис и изпълнение. Е нещо, с което също отчасти не съм напълно съгласен. Защото ако правя ремикс на твое парче и ти ми дадеш траковете, но на мен не ми харесва там как е работата, аз мога да си пресвира нещо и да си го използвам, нали, както аз предпочитам. В този случай отново кредитите трябва да дойдат при тебе. Защо ти каза за Тандана? Кой решава? Ice Ice Baby. Да, точно. Кой каза за Ice Ice Baby? Ice Ice Baby е жестокото, това е в MTV-то. Питаха го, кажете сега, значи Queen го изчакаха с Under Pressure, изчакаха това парче да стане номер едно в Billboard, изчакаха да се продаде примерно 4-5 месеца, след което дойдоха ни адвокати и казаха нещо, че сега тук е въпросът. Hey, ванила. Ванила. И той каза, не бе, вижте какво, значи на Queen парчето е тъм дъм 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 дъм. А те викат, а вашето какво е? И той, нашето е тъм дъм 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 дъм. И корено различно, но не можаха да се разберат, честно казано, и мисля, че Queen и Дейвид Боуи в частност си получиха голяма част от кинтите. Базирани на популярността на тая песен. Един и тук възникна нещо... интересния въпрос. Аз ти плащам, примерно, да ми направиш ремикс на парчето. Но нищо в това парче, защото се случва така с българската поп-музика, нищо в това парче не ми харесва, но аз все пак трябва да направя нещо. И ти правиш нещо съвсем различно и в повечето случаи много по-готино, отколкото оригинала. Само че това означава ли, тук връщам въпроса, означава ли това, че заглавието на парчето определя дали то е същата песен или е друга? До голяма известна степен, ето е, това е наистина, това е съвсем сериозно, което задава, защото има много случаи, които се получава така. Аз ще разкажа един мой, който може да ползваме за пример изобщо. Идвали са и на времето и са ми давали парче за ремикс, което аз правя ремикса точно както казваш. Не използвам нищо, използвам някакви малки фрагменти от изпятото, да речем, да. Които ги правя също неузнаваеми. В края на краищата артиста, изпълнител и да ви казва това ли е и наистина от моя гледна точка това, което съм направил е в пъти по-интересно за аудиторията, която представлявам аз и хора като мен, отколкото оригиналното нещо, оригиналната песен и произведение, но все таки кредитите трябва да отидат при правоносителите на тая песен, която ми е дадена да я ремиксирам. Заради това, че е дал заглавие. Първо и второ, тънка червена линия, това е една хубава подсказка и рефлекс, който трябва да имаме. Когато в договора пише, аз възлагам, а ти изпълняваш, аз съм носител на част от издателските права, така да се каже. Защото идеята е моя, аз съм ти я дал, а ти я изпълняваш. Аз мога да имам претенции за част от авторските права, независимо, че ти си създал произведението. Разбираш ли? Разбрах. Затова често в договорите, аз, когато ми се обадат, за нещо, но идеята излезе от мен. Казвам, не е нужно да пише ти ми възлагаш, а аз го изпълнявам, а че ние сме се разбрали това да се случи. Това е съвсем различна хипотеза, защото ако примерно това е някаква известна марка, бранд, те имат сериозни адвокати, някой след това може да се сети и да каже, ама слушайте, това е наше.
Не, не е ваше, защото Вишко пише. А, момент, искаш да кажеш, че той ти възлага да направиш реклама, примерно ето тук за синхронизацията. Идва великия български режисьор, който казва, те винаги така казват, ти си идеалният човек, просто те виждам как музиката е твоята музика. Нали? След което той и казва, да, всъщност аз съм ти възложил това нещо и ти това не можеш да се... Тоест имам право на част от авторските права. Значи като казахме синхронизация, почваме темата синхронизация и аз се не започна по най-перфектния начин. Не е убийствено перфектния начин, защото наистина взимат твоя музика, но аз искам да чуя мнението на главния юрисконсулт на Музикалото, Ревросина Саракинова, по този въпрос. Синхронизирането също е доста разпространен начин на ползване на произведения. За него също няма дефиниция в закона, но практиката е наложила, че това е използването на музика в реклами, в филми, в театрални постановки, танцови спектакли. Тук отново задължително трябва да има разрешение от автора. То пак се дава индивидуално, Музикалото се действа с контакти. Така в страните с добри традиции в спазването на авторските права, обикновено автора получава едно възнаграждение за отстъпеното право на синхронизация и си запазва правото да получава възнаграждение за последващото използване. Т.е. за всяко едно въртение на рекламата по радиото и телевизията, за всяко излъчване на филма в кината. Тук отново сключвайте договори, може да не са дълги, да не са подробни, но да е ясно какво се уговаряте. Взимат моя музика за реклама на дъвки. Което се е случило, наистина се е случило. И се случва така. Често те подписват договор с теб, който ти се отказваш от авторски права. Плащат ти една сума, примерно 1000 лева или 100 000 лева, с което ти делегираш всичките си права. Това съществува в законовия свят и в търговския свят, но лично ако питате мен, това не е окей. Аз не мога да дам правата си изобщо срещу еднократно заплащане, завинаги и за навсякъде. Затова често съм казал, като ме питат, примерно съм казал, колко пари ще коства да ползваме тая твоя музика за нашата реклама, за паста, за зъби. Моя въпрос е, къде ще се ползва? Според вида използване преценявам, дали, защото ако е телевизия, включва всичко останало, тогава би трябвало заплащането да е по-адекватно. Али, ако е само за интернет, би могло да е по-различно заплащане. След това питам за периода, който ще се използва и това нещо. Добре, а твой съвет към хора, които не могат да си позволят лукса, както се казва, от висотата на твоето положение и на твоето, как да кажа, композиторско минало, да поставиш такива условия, те какъв избор имат? Не смятам, че рекламистите принципно имат култура да разграничат много известен автор от много неизвестен автор. Не ги интересува, те си имат някакъв определен бюджет, който са готов да дадат и ако не става, не става. Потърсят следващия и винаги се получава така. Аз съм от тези хора, които винаги търсят някой след мен, тъй като цените са ми убийствено високи. Да. Можеш ли да си продадеш според теб правата единствено за тази реклама, т.е. колко пъти излъчена по телевизия или по радио и така нататък, а пък ти си запазваш правото да държиш правата на същата музика, защото разбрахте. От 30 секунди прино стават 4 минути готина песен. Нали, това е убийствено важен въпрос, който задава той, защото аз ще се хвана, ще извада контекст от това, което той каза. Взимат ми парчето за реклама и същевременно не искат да плащат авторски права. Нека да се изясним, телевизията, която го излъчва или медията, която го излъчва, тя заплаща авторските права. И даже телевизиите много често се бъркат, когато са продуценти, когато създават съдържание и подписват с автори като мен и Ясен, за да ползват тяхните произведения, подписват, че ние се отказваме от авторските права, мислейки си, че те ще плащат повече. Не, те не плащат повече. Те плащат 1%, както е в целия културен свят, който след това дружества като Музикалото разпределят според отчетите, които им дават телевизиите, т.е. това, което са излъчили. Втория въпрос е, ползват ми песента за реклама на дъвки, да. Което в договора винаги пише, че нямам право да дам същата песен за друга реклама в рамките на определен период от време. Колко разумно е според кампанията на рекламата, но никога не е повече от една година, от моя опит. Мога ли да отворя скоба? Ти знаеш ли, че албума 18 на Моби, който беше с семплите на Госпелите и на всичките тези най-известни, има 260 няколко реклами от тези 18 парчета?
Казвам ти простичко на въпроса. Имахме една песен, която беше убийствено не комерциално, но красива. Хората решиха, че е комерциална по някакъв начин. На Алекс Жекова я изпълни, която най-напред взеха за реклама за някакви фотоволтаици. След това ОББ след една година я взеха за реклама, която реклама беше 3 секунда, 15, 7 и 3 секундни спотове, която се въртя близо година и накрая... И накрая я използваха дъвки, буквално дъвки, жестоко, още веднъж. Тоест не можеш да купиш реално дори в нормалния свят, няма такава сума, която да си продадеш изцяло произведението и те да кажат, ние ти го притежаваме, значи не може да бъде ползвано за друга реклама. Можеш за определен период. Ти го продаваш изцяло и те го притежават изцяло за 3 месеца, заповядайте. Да, за 3 месеца. Притежавайте го изцяло, имате пълните права да го изпълнят. В Англия апартаментите за 100 години. Да, освен това ти го даваш, само в смисъл ти се ангажираш да не го дадеш за друга реклама. Нали, в същевременно може да му направиш ремикси, може да си го променеш, може да го издаваш, плочи, албуми, да го сидиш на живо и да правиш каквото си искаш. Въпросът е да не, ако го дадеш на дъвки, да не го дадеш на друг бранд дъвки, примерно, или на сладки бомбонки, защото тогава ще те изпапат. Но синхронизацията, ако случайно има хора, а има според мен, които не знаят, това е един от малкото начини, които авторите могат да монетизират от творчеството си. Защото синхронизация означава към твоето аудио, най-просто казано, към моето аудио, някой да сложи видео, да ги събере и да го излъчи по телевизора. Това носи пари за мен. Защото ако не ме питат и го направят, аз мога да си наема адвокати и да този въпрос да бъде съдебно решен, най-вероятно в моя полза. Обаче ако ме питат, тогава вече тръгва тая търговска част, за която си говорим с ясен нон-стоп. Искаш да кажеш, че всъщност телевизията трябва да ти плати за това. Ти можеш да осъдиш човека, който ти е взел звука без да те пита, да го махне, най-вероятно. Не, едно е, че ще го махне, а другото е, че ще ми заплати някакви пропуснати ползи. Да, ясно. Тоест не телевизията, телевизията го излъчва. А тя ще плати авторските права. Те признават ли ти с авторските права при положение, че някой ти ги е взел без да те пита? Да. Особено когато ги осъда съвсем вече, абсолютно, тогава свръхофициално се признават. Изведнъж избухват такива фойерверки от авторски, които, права. От авторски права, които са абсолютно признати фойерверки. Не, да, факт е, че музик-аутор не може да даде моите права на рекламна агенция, която иска да направи реклама за дъвки. Музикаутор няма такива права. Ние не делегираме авторите на музикаутор тези права, когато ставаме негови членове. Тези права си остават наши и изцяло наши. Две думи за музикаутор в този контекст, нали? Какво може да направи музикаутор и с какво е полезен музикаутор? Музикаутор е този, който мониторира, следи това, което се излъчва по медиите. И реклами включително, и песни, и всякакви произведения, които са мултимедийни. След което, това означава, че музикаутор има представа какво се случва в ефира. Функцията на музикаутор всъщност е да събира и разпределя средствата на авторите, но въпреки това, повече от 10 години ние се убиваме да се тормозиме как да променим някой и друг закон, така че той да ни носи повече средства. И този влог на музикаутор с неговите отделни епизоди е отново е за да се ползват, от това членовете на музикаутор авторите, същевременно и ползвателите, т.е. телевизии и радиа, които могат да не са им ясни някои детайли, които са наше ежедневие и поради тая причина ние имаме експертиза. Според сценария аз трябва да подам снимка на диджей Ясен Петров. Той е доста повече от диджей, ако питаш мене. Аз по принцип не ме казвам, не ме наричате диджей, но няма значение. Да, за мен си доста повече от диджей. Трябва по сценарий да му дам негова снимка, той да я разпише, за да може вероятно музикаутор да си я цапне. А ти трябва... Няма какво, за какво да наразписвам, това е обидно. Да, бе, да. Подписа убива, нали? Да. Е, направи една точка поне, да се знае, че си пипнал снимката си. Ето! Леко криво. Усмивка крива. Има две точки за очи и една такава. Това беше всичко от нас за днес. Радваме се, че имахте възможност да споделим опита си с вас и се надяваме да сме били полезни. Бъдете с нас и следващия петък, когато ще видите отблизо какво се случва в София Songwriting Camp. Надявам се да сте ме разбрали.